Ами, здравейте! Благодаря на всички, които се включихте в миналото видео. Видях, че доста неща биха ви били интересни за напред. Обаче, може би тях ще трябва да ги направя в отделна поредица от видеа. Някои от колегите питаха за нови места. Ето, това е една от примамките, които задължително използвам. Незацепляйка. С нея мога да разуча къде има закачки и да си спестя доста примамки за в бъдеще. Всички места от последните видеа съм ги обхождал с такава примамка. И днес във видеото ще има обобщение накрая, така че ще се радвам, ако ви е интересно, и вашата обратна връзка. И нека видим как протече последния риболов.
Ами, максимално накратко, тази седмица успях да отида и в събота. Като цяло много измъчен ден беше и събота, след това и неделя. В събота това е Hitfish Bringer 133. На него успях да излъжа една риба. Той от малкото примамки, които мога да прекарам на канала, на който бях, и като цяло времето ми беше ограничено. Пробвах и други цветове, но отново на ето този успях да излъжа щуклето. След това в неделя реших да отида на един баластриран водоем, който ходих тази година. Там нещата бяха трагични. Това е най-големия вобер, който използвам принципно. 13 см и половина. На него се завъртя една риба, но нищо повече. И отново трябваше да отида на каналите, които посещавам последно време, за да спася капото, и там отново брингера се отчете, макар и скромно, но пак не е нищо. И така, това беше от тази седмица. Надявам се да ви е харесало и до другата. Чао!